И така, време е за една салата от кореноплодни зеленчуци. Те ще бъдат изпечени в Airfryer на Bosch серия 6. Стават много вкусни, много ароматни и с малко сирене и мента се получава превъзходна салата. Някои ще кажат зимна. Да, такава е, но е подходяща за всеки един сезон. Моркови, пащарнак, целена глава и червен лук. Разбира се, може би забелязате и цвеклото в купата, но ще го нарежа накрая, защото ще ми боли сърцете. Слагам първо лука, даже може на хода да го оставя. Да, е така. Не. Четвърти. По-дебелия морков. Го режа по този начин. Долу по-тънката чапка, само шайби. Горе-долу зеленчуците трябва да са с един размер. Казвам горе-долу, защото крайната сметка лука се готви по-бързо. Цвеклото от целената и много малко бавно, така че те трябва да се горе-долу с един размер, но и да останат леко хрупки в средата няма никакво значение. Няма никакво значение, даже на мен ми харесва повече. Да станат карамелизирани отвън и леко хрупка вътре. Пащарнака, може би един от най-любимите ми зеленчуци. Не само кореноплодни, защото пащарнака е леко твърдникъв, има аромат и на целена, и на морков, не е толкова доминиращ като вкус, както например е целената. Глава целена. Точно за тази салата е предпочитам стелената целена, е подходяща за други рецепти. Малка нежна глава целена, много ароматен зеленчук. Той е в основата на всички печени меса, които се слагат в фурната с различни аромати и така се прави накрая хубав сос. Цвекло. Не мога да кажа, че ме след любимите зеленчуци, но в последно време все по-често го хапвам. Не попада да резинистия вкус, разбира се, той може да бъде, да кажа, малко неутрализиран с подходящи подправки, като тимион, например. Избирайте малки глави цвекло, те са по-нежни, по-крепки, по-вкусни. Сега, със сигурност всичко ще се боли с храната, няма как, може да се каквото го сложи. Ако ви дразни цвета, който ще се получи, може да откусите отделно цвеклото и отделно останалите зеленчуци. Не, лично не ме притеснява въобще. Знаете ли какво? Ще сложа в купата мед, балсамов цвет и зехтин и с този така наречен дресинг ще овкуся зеленчуците. Пак, ако ви дразни цвета, използвате светъл такъв. Общо ще има сладко-кисела нотка, която е много подходяща за тази салата. Направя някаква емулсия, а просто разбърквам, че това е всичко и изливам върху зеленчуците. Може да добавите солта в течността, а може и отделно да повесите отгоре. По желание може да сложите черен пипер, аз ще подхвърсам този ден. Отварям уреда и изсипвам вътре. След това така.
Сега ги обичам леко хрупкат все още. Както вече споменах, може отгоре. Сложите малко сирене. Не само да сложа посока. Малко сирене и мед. Мед ще сложа, сирене следващия път. Може да нарежете, може да сложите така цяло като мед. Ако харесвате ментата, просто нарежете и сложете повече. Ще